да пушат. Я. Кой се мръдни така? Чайте направо каше. Хоп. Но случила. На пеката. Хубаво да? Не мога извадя. Не, чакай се но иначе никакви мисъл. Мане толкова да ги отдадна, не се прави цели. Толкова да беше по-добро да беше много долу. Стояне, ти ми каза, какво ще да изтръскаш? Рамото в гърлото, рамото в гърлото, точно така, давай. Изтръскай сега. Изтръскай. Десен крак, добре. Голямото навътре, не навън, навътре. Шак така го запиш. Изтръскай, изтръскай. Продължавай. Продължавай. Служи десен крак на бедрото му и изтръскай. Десен крак на бедрото му и изтръскай. Продължавай същото, същото го направи. Спирай. Същото без да спираш. Главата ниско и продължаваш. На десно напи. Точно така, давай, давай. Свий сега, свий навътре, към него. Стабилен, стабилен, разпъни по... така, базата за широко, дълти. Не стискай главата, за да не си дебалансиран. Добре. Търси кик, търси кик. Натисни с предмишните главата му. Служи си, разкъсай. Не! Браво! Браво! Дълги диши. Дълги диши. Браво. Търси ръка и глава. Не може само глава. Ръка и глава. Отдолу, отдолу. Ставай към него, не оставаш така. Ставай, ставай, ставай. Ставай, ставай. Виде! Давай, давай, давай. Диши, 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 диши. Не се навежда толкова. Така. Прибран, стига ръкомата. Прибран. Хайде. Прибран. Не се... Прибран! Браво! Дай, Марк! Няма предвете, че... Ставай в колене! Ставай в колене! Няма да ни отивам така, няма да ни отивам така, стой!
Работи, айде, дишай, работи! Губиш нещо. Ставай, минай. Добре! Браво! Изтръскай! Диги тази, изтръскай! И сви към наляво! Наляво сви! Наляво! Това е дясно! Сви наляво, бе! Наляво! Дигай толкова место, държиш да намери позиция. Изтръскай, диги тази, изтръскай! Стай, главата, контрол, главата! Хайде! Дишай! Дишай, двамата дишай! Изправи се с него! Ставай! Куки търси като ставаш. Ай сега върти на едната страна. Работи. Натискай, Генки. Не бързай сега. Колко сигурни? Бутай кръка, не го пушваш, по-го са. Работи с дясна ръка, точка, ставай. Ако фаща и чисто това. Ставай на колене. Айде, бе! Диши! Дай! Главата вътре! Скари главата! Така! Добре! Работи! Няма да стане с стискане, работи! Ръка, крак и върти! Ставай! Браво! Главата вътре като тръгне. Не, изолирай, не. Внимавай се с лявата ръка. Добре. Хайде работи. Изкарай таза. Изкарай таза. Няма нищо там. Завърти си главата, разстрани с ръка. Изкарай таза. Дишай. Няма такова пушване, работи с тази ръка. Вътре ръцете. Бутай с парида. Ето. Нищо няма, стой се така настрани, там е нищо, няма проблем. Ето, подава, ето. Върти настрани главата завърти, да не те ръдата, завърти го, настрани. Завърти главата настрани. Айде, работи. Точно така, давай, продължай, спирай до тук. И след казвай, дишай. Той не знае как да те изолира, давай. Давай, бъркай с ръцете и ставай тази, има муст. Продължавай, изпирай, продължавай. Давай. Една минута. Давай. Продължавай сега на другата страна. С лява ръка. Браво. Контрол. Не можеш сам, ставай с него. Ставай, имаш въздух, ставай. Диши, ставай. Контрол. Браво. Ставай. Браво. Диши точно малко. Трябва да се хвърлиш за нещо. Губиш срещата. Краката скачай. Айде, работи. Губиш я. Продължай!